Представи си обувка, която може да се адаптира по формата на всеки крак, а не кракът да свиква с нея. Обувка, която може да се разширява и да обгръща удобно стъпалото. Обувка, която се променя индивидуално по крака ти. Да, вече има такава. Walkmax Adaptive. А сега и с 20 лева отстъпка. Не просто ги вземи ги на по-ниска цена. Спести 20 лева. Adaptive са по-различни от другите обувки с това, че за много кратко време заемат точната форма на крака, така че стават максимално удобни. Избери Walkmax Adaptive. И горната част на обувката и подметката се разширяват до сантиметър и половина по формата на крака ти. Уникалната зоблена подметка на Walkmax е интегрирана в иновативната разширяваща се подметка на Adaptive. За екстра абсорбиращ ефект и пълна защита на стъпалото е добавена анатомична стелка с гел в областта на петата. Превърни всяка стъпка в танц с Walkmax Adaptive. Сега с ексклузивна лятна отстъпка от 20 лева. Купувам Adaptive, когато се разхождам, когато ходя на работа, когато танцувам. Иновативният модел на Walkmax, който приляга по мярка на всеки крак. Избери между два цвята – черно и кафяво. Дамските Adaptive са с велкро лепенки, а мъжкият модел е с връзки. Предлагаме ти различни начини на пазаруване. В нашите магазини Topshop, на сайта ни Walkmax.bg или директно по телефон. При дистанционна продажба можеш да замениш или върнеш продукта до 14 дни от датата на закупуване. Вземи Walkmax Adaptive още сега с ексклузивно лятно намаление от 20 лева. Само за 99,90. Преоткрий удоволствието от ходенето с обувки, създадени лично по твоята мярка. Хвани отстъпката. Спести 20 лева. Поръчай още сега на 02 80 843 81. Побързай! Намалението важи само до края на юли. Adaptive са много яки. Вземете си и ги пробуйте.